Здравейте! Днес на вниманието ни ще е тази лека, ажурна, въздушна и релефна плетка, напомняща известната на всички ни пчелна пита. Плете се много лесно, само с лицеви бримки. Схемата е от 2 бримки и 4 реда, които се повтарят 2 по 2. Започваме от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и схемата е от 2 бримки. Изплитаме ги последния начин. 2 лицеви. От долния ред подхващаме бримката и я качваме на дясната кука. 2 лицеви. Качваме бримка от долния ред. 2 лицеви. Бримка от долния ред. 2 лицеви. Бримка от долния ред. Това е цялата сложност на плетката. Плетем така до края на реда. Втори ред от топаковата страна. Плетем 2 лицеви за предната стена заедно, 1 лицева, 2 заедно, 1, 2 заедно, 1, 2 заедно, 1 и така до края на реда. На третия ред сме от лицевата страна и плетем както в първия ред, отместено с една бримка. Там започвахме с 2 лицеви сваляне на бримка от долния ред. Сега започваме с една лицева и бримка от долния ред, след което обикновена лицева. Бримка от долния ред, обикновена лицева. И плетем така до края на реда. Четвърти и последен ред от топаковата страна. Той е като втори, където имаме една бримка, изплитаме самостоятелно лицева, където са 2, изплитаме 2. Една лицева, 2 заедно. Една лицева, 2 заедно. И повтаряме тази схема до края на реда. И за да ви помогна да не броите на редовете, на кой сте в момента, ако сте на лицевия ред, разпознавате дали е първи или трети по тези бримки на долния ред. Те се редуват една в един кат, една в 2 ката. Там, където е 2 ката, изплитаме лицево. Там, където е в един кат, изплитаме и качваме единия кат на дясната кука. А от топаковата страна, където е една бримка, плетем една лицево, където са 2, плетем 2 заедно лицево. И това е. Плетката е много лесна, много ефектна, подходяща за дамски и детски дрежки, типично за пролетно-летния сезон. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!